Здравейте в ден 26. А, Днес и до мен достигна информацията за случващото се в Дубай и в Близкия изток. Аз като цяло от няколко години, от COVID насам, не гледам телевизия. Ако гледам, то е нещо избирателно, в смисъл някой филм или някакво предаване, което мен лично ме вълнува. Не гледам новини и общо взето бях се изолирала и така и 2 дни от социалните мрежи, но днес информацията достигна и до мен и съответно в главата ми така почнаха различни мисли да се появяват и веднага усещането в мен беше за пореден път искат да ни вкарат страх за това, че предстои евентуално нещо, което много отдавна се говори. А, Трета световна война. Нещо, което така отдавна се спекулира. Не знам дали е така. Пак казвам, не се интересувам от политика, не гледам новини, не гледам телевизия. Не съм много наясно с това какво се случва чисто на политическия план. Но пък това, което днес така осъзнах за себе си, е, нали, че е важно да изпращаме любов, светлина и да насочим мислите си към това да се стигне до мир, да се стигне до така едни преговори, да се така случат нещата по възможно най-благоприятният за всички начин и да се избегнат повече жертви. Дали това обаче ще се случи, нямам никаква представа. И честно казано, в моята глава почнаха да се появяват мисли, защо този свят, защо хората се унищожаваме едни други. Защо се случват такива събития? И това, което така, дойде при мен като осъзнаване, а, като знание, че това е поредното ни изпитание. Дали ще успеем да запазим себе си, да запазим любовта в нас, или ще се поддадем отново на страха. Отново са затворени летища, отменени полети. Общо взето така ситуацията наподобява много ситуацията, която преживяхме 2020 година по време на COVID. И за пореден път сме изправени пред предизвикателство. И тук за мен лично е изключително важно да запазим самосъзнанието си, да запазим ясната си мисъл, да не допускаме страха да ни завладява. Да, това, което се случва, е изключително неприятно. Отново невинни жертви, унищожаване. Много от вас сигурно си задават въпроса, трябва ли да се страхувам? Трябва ли да трябва ли да променим начина си на живота? Истината е, че ако се поддадем на страха, той започва да влияе на всичко около нас. И ние спираме да живеем живота такъв какъвто е. Спираме да живеем в реалността, в която сме. И започваме да живеем в реалност, която ни е създадена.
Точно за това днес избрах да се включа в една медитация. Медитация, в която да изпратим любов, светлина и да помогнем на чисто енергийно ниво нещата да започнат да се развиват по различен начин. Реално това е начина, по който мога да помогна в момента. И смятам, че колкото повече хора се включват в такъв тип практики, в които изпращаме любов, светлина, мир, това ще започне да се отразява на целия свят. Някои в момента могат да ме сметнат за луда. Това е моето възприятие. Това е моят начин на разбиране. Моят мозък не разбира защо има война, защо има невинни жертви, защо се стрелят, защо е важно едни хора да владеят целия свят и всички ресурси в света, защо е важно да има монопол. Моят мозък не може да го разбере това нещо. Моят мозък смята, че света ни е достатъчно изобилен и всички можем да живеем в разбирателство, в мир и в благоденствие. И искрено вярвам, че и хората, които предизвикват тези събития, ще започнат да мислят по различен начин. Може това да е илюзорно, но пък това е моето вярване. И аз вярвам, че нашият свят ще стане наистина едно по-добро място. Място, в което ние ще живеем спокойни, свободни и щастливи. Желавам ви прекрасна вечер и ще се видим отново утре в ден 27.